ти не си записвал, бе. Че ти зарежиш телефона. Кой да записва? Аз мисля, че ти не си го опускал. Е, голяма работа. Я ли още един път? Не. Що? На чука не искаш ли да още един път? На чука още един път може. Колко е? 20 лева? Дай да наплача. Ован. Почти. Айде, да запиша сега. Добре. Кой ще е първи? Аз къде с моите си... Искаш ли силове да удариш? Ще ли бежинче? Що? Це едно удръж музиката, ама после... Как да ли записва? Сега да записва. Сега ще записва. Ами сега го пуснах да записва. Като свърши. Сега трябва да се засилиш, че виж Марио да ви... Марио настигна, виж връщат те. Виж детето работи, бе. Няма ги оставя ли бъкшиш? Не бе, да ще му оставя с бъкшиш. Окей. I'll try. Окей. Айде си първа. Връща няма да стане, защото имам... Аз държа снимам. Аз първа. Ами давай. Ма дай тая раница, бе. Той е лек. Ма тя и крушта много лека. Аз чаках да е тежка. Не, той аз нямам. Най-отгоре, ама нищо не ми дадаха. Е, по-добре това стат. Да, толкова се справи. Аре, прилепват по-добре, бе. Айде, Коте, давай, искам играчка да ми спечелиш. Айде, Коте, ти си, давай. Айде, направи нов рекорд. Прилепват беше дачи по-добре. За малко пак. Виж, 179-197 рекорда. Here. То е платено? Ага. Пак тук ли? Да, тук на боксовата, Ма кой е Марио? Да, Марио си. Ние имаме 2 пъти тук. Да. Айде, Коте, ти си. Еги героите.